Разбрахме, че група Контрол работи по записите и миксирането на нов албум, а това винаги е хубава новина. Колко време му остава, докато го видим завършен албума? Ами, надяваме се всъщност в началото на пролетта да сме готови, ама айде да не казвам голяма приказка. Ще издам, че имаме 8 готови песни, записани и почти смесени. Може би ще направим още 3 или 4. Pink Floyd с Animals с 5 песни успяха да направят много добър албум, така че вие и с 8, и с 11, и с 10 също можете. Ами, техните по-дълги ги правят, да му се не видиш, пък ние не може да ги докараме толкова дълги нашите. А искаме албума да е дългичък, нали сам по себе си. Оги твърди, че това ще е най-тежкият албум на Контрол до сега. Може би е прав, но пак ще си е разнообразен от трашец до весели песнички, които хората да пеят и да скачат. От сериозни теми до по-небрежни. Като казваш твърд като парчетата в BG Rock 1 или пък твърд като тези в Леля Како? Абе, по малко по-нов начин твърд, може би. Трябва да го чуете. Ще чуем ли вътре песента, която направихте заедно с Джино от Култур Шок? Да, Полиция ще влезе. Тя беше нещо като първи сингъл, така да се каже. Всъщност албума от доста време вече малко по малко го формираме, защото песните не бяха готови преди това, а всъщност си ги измисляме, записваме, след това измисляме следващата, записваме следващата и така. Малко по-различен процес направихме този път. Нямахме и, как да кажа, първоначална концепция, по-скоро беше интересно да видим какво ще излезе. Контрол как записват нещата си в студио, като ФСБ ли сте с достъп постоянен до студио? Ами, то точно е това интересното и заради това може би се бави албума, защото с Оги работим в едно студио, което аз и Радослав Гергов снехме преди време и това е всъщност студиото на ФСБ в Балкантон. На четвъртия етаж на Балкантон, легендарното студио, където са записали ФСБ. Така че интересно е, че го казва точно по този начин, защото то е абсолютно така. Аз пък го казах с оглед на това, че на ФСБ другите банди винаги се завиждали заради възможността по много да престоят студиото и да записват нещата си. Ами да, ние го имаме този лукс и може би заради това така го абюзваме, да се каже. Злоупотребяваме и не си даваме много зор. Но и честно да си призна, награбихме да запишем на няколко други групи албумите и всъщност Оги доста зает и да си призна покрай такива разни други проекти, малко нашото темпо страда, но пък Владо имаше време да попътува, да направи един интересен видео блог на неговите пътувания, така че може би е било полезно така по-бавничко да се движим. Кои са темите, около които гравитират текстовете и пак на Владимир Попчев ли сте? Да, въпреки че му помагаме от време на време или може би му пречим, не знам, но основно са на Владо. Темите бих казал, че са пак контролски. Имат доста сериозни песни, които ще накарат хората да се позамислят. Има даже една доста несериозна, която пак ще накара хората да се позамислят. И сигурно обяснение в любов към българската народна милиция, да речем малко идеологическо говорене за отваряне на пазара на леки наркотици и разрешаването му от закона, примерно. Да кажем, че от цялата група може би аз съм там най-големия радетел за тези работи. Със сигурност от време на време зачекваме и тая тема. Как да кажа, музиката е една от основните и функции да провокира. Не единствената, но една от най-основните е да провокира мислене по един или друг начин. Всеки избира изразните си средства, разбира се. Но това е. Очакваме, значи, албума в късната пролет, къде е септември месец или по-рано? Не, по-рано. По-рано, надяваме се някъде април, даже. Не дори в кога беше понеделник записвахме бек-вокали на една от песните. Общо, взето всяка седмица правим по нещо.